огромно удоволствие да открия тържествената сесия на факултета по начална и предучилищна педагогика, реализирана с факултетен съвет, на който първа и единствена точка е връчване на дипломите на завършилите студенти от всички наши специалности в факултета по начална и предучилищна педагогика. И тъй като тази година е изключително интересна от няколко гледни точки. 120 години си университета си Климент Охридски. 120 години висше образование в България. И ние с изключително голяма глава може да заявим, и това е според мен наименованието и мотото на вашия живот. 120 години висше педагогическо образование в България. Особено пара да се бележи.